Някакъв човек беше писал в интернет, че за съжаление вероучението ще отнеме от математиката. Т.е. математиката ще пострада, ако се въведе вероучение. Това е много глупаво и тенденциозно, защото няма, тези две неща няма допирни точки. Те по-скоро се допълват, отколкото да си противоречат. Не може манипулативно да се говори, че едното ще бъде за сметка на другото и трябва да изберем или едното или другото. Какво значи или математика, или вероучение? И математика, и вероучение. Не мога да си спомня кой писател вече беше казал, че математиката това е езика на Бог. Бог говори с езика на математиката, на тази логика. Тези неща се допълват. Изобщо е много клеветническо да се твърди, че религията и богословието са в някакъв конфликт и противоречие с науката. Няма такова нещо. Науката е познавателно средство, основано върху разума и логиката, което помага да се проумее и да се разбере творението, от което част сме и ние, в което живеем. Човек опознава света по два начина, два пътя. Той има две ръце, две очи и две уши. Човек опознава света с логика и с интуиция, с вяра и с разум. Не може да изключиш едното и да признаеш само другото. Това е все едно да говориш за математика, да признаеш четните числа и да не признаеш нечетните числа. Така че, напротив, ако едно дете погледне на света по начина, по който ще го научи закона Божий, вероучението, той ще погледне на света като на творение и ще види в математиката един прекрасен начин за описанието на това творение. По този начин ще разбере математиката по-добре.